И здравейте хора, аз съм Виктор Ангелов, тук до мен е... Асасин БГ. Така, извинете хора, просто стана някакво объркване за тези, които гледат моето видео. Да, и да продължаваме. Да, и сега ще ви кажа набързо, защото ми се блокира камерата. 2 пъти вече го снимаме този клип, но явно нещо. Ще цъкаме Fuck Magic Kill. Казах ли кой е до мене, между другото? Ако не сте разбрали, тук до мен е... Да, или Assassin BG, аз съм Виктор Ангелов, още по-познат като Виктор from School, въпреки че, щом ми гледате видеята, трябва да знаете кой съм. Добре. Да, тръгвам. Ще го запомня да пия Антон Везер, ама нещо не пръска. 1, 2, 3. Пръв съм аз, казвам ти. Лили Иванова, Михайла Филева и... Но когато тук в София заваля яко. И при нас така. И Азис. Добре, не сме ясно, че го бивам. За Лили Иванова се женя и Михайла Филева остава Фък. Опа, добре. Давай ти. Да казвам ти Фики, Лейди Гага и Тейлор Свифт. Аз не знам какво ще кажеш без да го кажеш. Убивам Фики. Нормално. Ще таковам Лейди Гага и ще се оженя за Тейлор Свифт. Аз си мисля, че Тейлор Свифт ще се млади. Дай се ти. Казвам ти. Батман. За който не знае, това е едно момиче от класа. Ивайла. Ох, не. И... Михайла Маринова от Стъпка. Не. По принцип бих убил Батман, обаче като го знам, по-скоро той ще убие мен. Тогава ви казвам, убивам Батман. И другото няма да го казвам, той ще го кажа не пред камера, моля те спиш екипа. Добре. Не ми е приятел. И так се връщаме малко странно. След една минутка и толкова няма. Добре, така разбрахме се, казвай ти си. Добре, да вие си съм гаден. Същото това момиче, Ангел. Чакай седа. Иги Изилия или Рита Хора. И си извери. Кой? Иги Изилия или Рита Хора. Иги Азалия и значи сега. И аз ще стоя за малко клипа. Само да тук сега сме това. Сега ми е последния път и на него последния път след малко. И да, казвам ти... Добре, казвам ти аз. Казвам ти Виктор Ангелов. Виктория Бекъм и Меган Фокс. Таковам пътвам Меган Фокс, жена се за другата и тебе бих искал да те убия, обаче по-скоро ще те наритам и ще остава да ревеш на земята. Добре, аз Тейлор Свифт и Жана Бенгердор. Тейлор Свифт. Тейлор Свифт, какво правиш? Таковам се. Добре. Хора, просто ще ми го каза как си избрах, как си намислях хората. И да, хора, това беше клипът от мен. Надявам се да ви е харесал. Линк към канала на Assassin BG ще има долу в описанието. И за канала на Виктор Ангелов. Аз бях Виктор Ангелов и до